Ай, пак ще същото ли? Смисъл, пак имаш небе за дървета и пак има бяло. Еми, е така, ако го снимам, може да стане горе на врата. Ама, по-малък. Сега горе ще притрам. Не трябва да ме на границата между дървета и небето, защото тогава не мога да... А, сега вече се получава и муха, хващам даже. Кой е контролите ли? Не го оправих. Оп, оп, гаси, перки.